Уважаеми господин президент на Република България и върховен главнокомандващ въоръжените сили, уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, уважаеми господин министър на отбраната, уважаеми господин началник на отбраната, Ваше Величество, уважаеми господа генерали, адмирали, офицери, сержанти, войници, уважаеми господин кмет на София, Ваши превъзходителства, почитаеми представители на българската държавност, боголюбиви отци, възлюбени в Господа, брати и сестри. Христос воскрес! Воистина воскрес! Във втория ден на Пасха, ликувайки с радостната вест за възкръснали от мъртвите Господ и Спасител наш Иисус Христос, тържествуваме с Неговата всеславна победа над смъртта, победа, която Той жертвено извоюва заради всички човеци, за да имаме живот в Негово име и да ходим в светлината на Неговата истина и в обновен живот. Този пресветъл ден, пребъдвайки в пасхалната радост, честваме и паметта на един от най-дивните Христови свидетели и угодници, светия великомъченик и верен Христов воин Георгий Победоносец. Следвайки стародавната традиция, за всички нас това е деня, в който отбелязваме като празник на славната и непобедима българска армия. В този ден ние молитвено почитаме светлата памет на всички, отдали живота си за свидното ни отечество. Молим се и за тези, които като достойни приемници на достойни предци, с чест и достоинство носят и днес воинската служба в защита на суверенитета и териториалната цялост на нашата родина. Имайки всякога в молитвите си славното българско воинство, днес православната ни църква извършва освещаване на знамената на бойната слава на българската армия. Молитва и вечна памет за всички знайни и незнайни наши войни и с майчинска грижа за днешните защитници на Майка България. Нека Всемогъщия Бог всякога да бъде с вас в изпълнението на воинския ви дълг и във вашето себежертвено служение, и победителят на смъртта да ви укрепява като силен ваш брат, да пазите за чест славата и достоинството на българското воинство. По молитвите на Божията Майка, на светия великомъченик и победоносец Георги и всички от века свои дивни угодници, победителят на смъртта Господ Иисус Христос да бъде ваш закрилник и да ви дарува своята благодат и своето вечно спасение. Христос воскресе!